Следва нашата психологическа консултация. Днес ще си говорим за децата и съня. Какво е психологическото обяснение на разстроения детски сън и до какви последици може да доведе това, ще разберем от психотерапевта Димитрина Митрева. Дими, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, добре заварили, честито. Разбрах току-що, че предаването прави 2 години. 2 години си част и повече, защото преди това беше част и от преди това, да, точно така. Така че искам да ви пожелая на всички много творчески успехи. И най-важното това, което аз виждам тук всеки път, когато идвам, виждам го и в гримьорната, и в апаратната, и тук, и сред операторите, че всъщност всички хора правят това, което правят с огромно желание. Така. И всъщност по последни проучвания, например, на Световната здравна организация, хората, които работят работата, която ги прави щастливи, са, всъщност има 70% по-голяма вероятност да са щастливи във всяка една друга сфера от живота си. И обратното, хората, 70% от хората, които казват, че са щастливи, работят работа, която ги удовлетворява. Много хубаво, че влизам аз тези 70%, така, че, да, защото наистина се чувствам много удовлетворена. Пожелавам ви да бъдете все така удовлетворени, все така щастливи и все толкова големи професионалисти. Благодаря ти и благодаря, че си част наистина от екипа на предаването всеки четвъртък, за да ни правиш, за да ни разясняваш повече това, което се случва в нашата психика и как можем да подобрим всъщност този живот. Да. Нека да си поговорим сега. Избрахме тази тема. Не случайно днес всичко ни е свързано по някаква форма с децата, защото и ние сме си едни дечица на по 2 години. Децата и съня. И много често разстроения сън сред, да, децата. Каква, да, е причината наистина много деца да не могат да спят или да сънуват кошмари? Най-напред искам да кажа на всички родители, които имат деца, които действително си имат проблеми с съня, да се огледат много добре какво се случва в семейството. Винаги съм казвала, че детето е говорител на семейството и през всички свои специфични реакции, проявления и симптоми, детето се опитва по свой начин да ни покаже, че нещо не е както трябва. Една от основните причини, чисто погледнато психологически, когато детето има разстроен нощен сън, който не се дължи на температура или енцефалит, нали, тогава вече говорим за разстроен сън и тогава говорим вече за разстройство на съня. Всички тези разстройства на съня и нощни събуждания много често се дължат на някой тревожен човек в обкръжението на детето. Така, не е задължително детето, така ли? Не. Това е тревожен човек в обкръжението на детето. Човек, който е много тревожен, който е много напрегнат, който е в много силен стрес, който има много страхове дори. И тази негова тревожност се предава на детето несъзнателно в продължението на целия ден. И детето реагира на нея по един изключително пасивен начин, както децата често правят, а именно през съня си. Така че ако се открие кой е този човек и ако той по някакъв начин бъде отстранен временно от обкръжението на детето или ако не е друго, то поне от стаята, в която спи. Много често това е майката или бащата. В такива случаи обикновено проблема се решава само когато детето се отдели в отделна стая и изведнъж всички тези проблеми с съня рязко спират. И като каза отделяне на детето в друга стая, до какво пък може да доведе това, че детето дори да няма тревожни сред родителите, спи при тях до една по-късна възраст? Това пък и другата причина, съответно детето да стане тревожно, точно заради цялата тази енергия, която генерира от това, че спи при родителите си до късна възраст. Колкото и родителите да си мислят, че той е заспал, децата често се преструват на заспали. Може би вижда неща, които не е редно да се виждат от едно дете, колкото и тайно да се случват в семейното легло. И всъщност това вдига още повече тревожността на детето. И такива деца, единственият начин, по който може да проявят това, е точно през тези нощни събуждания. Друга причина за един недобър нощен сън, често са точно тези детски страхове, които по-скоро са начин детето да получи внимание. Детето пробва няколко пъти. Ако види, че това води до внимание, ако види, че така обратно ще го върнат в спалнята при майката и бащата, съответно родителите сами започват да подклаждат това поведение. Тоест, те на практика започват да го стимулират. Това се нарича положително възнаграждение на негативно поведение. И така детето разбира, че всъщност, когато имаш страхове, е много хубаво, защото тогава обикновено получаваш това, което искаш. Тогава обикновено става на твоето. Друга причина за тези нощни събуждания и въобще и страхове е много често телевизията. Обикновено деца, които гледат телевизия твърде много или въобще гледат телевизия, защото моето мнение е, че телевизията принципно не е полезна за децата, без значение колко безобидни детски филмчета може да гледат, защото особено при едно дете, което не е навършило 4-5 годишна възраст,
стрес мозъка все още не е достатъчно съзрял и това е изключително натоварване за мозъка. Мозъка не може да се справи с това да обработи всички тези процеси. И затова точно когато детето вечер е в покой в съня си, мозъка реагира по този начин. Това е една така наречена невропатия на мозъка, която се случва точно защото децата гледат твърде много детски филмчета или принципно телевизия и тогава те проектират всички онези в тяхната глава, в тяхното психично пространство, страшни образи в съня си, които всъщност са, на които са реагирали пасивно през деня. Това ли са причините и за кошмарите при децата или там вече се открива някаква друга линия? И това са причините за децата, но има може би 3-4 етапа в живота на детето, когато кошмарите са част от развитието на детето. Например, около 3 годишна възраст започват кошмарите, това е едиповия комплекс, това са така наречените едипови кошмари. Те са свързани с чувство на вина и всякакви неща, които се случват на детето заради чувството му на вина, заради едиповите му желания съответно към родители от противоположния пол. А след това, към 7 годишна възраст започват кошмари, които са свързани с отвличания, с смърт на родителите. Тогава детето започва да интегрира темата за смъртта. Тогава дори е и периода, училищния период, в който детето започва да се по някаква символична форма да се разделя с родителите. И то има необходимост от тези кошмари, за да преработи тази тема за смъртта на родителите, за символичното отсъствие на родителите си в своя сън. Също така, около оралния период, така наречените орални кошмари, които са свързани с вълци, с лъвове, с такива свирепи животни, които може да те изядат, да те преследват. Това са все нормални етапи от развитието на детето и не са толкова притеснителни. Но те може много да се засилят, когато детето гледа, както казах, твърде много телевизия или има тревожни хора в семейството. А какви са полезните ходове на родителите, така че да помогнат на децата за техния спокоен сън и липсата на кошмари? Когато, да речем, тези, за които ти спомена, продължават прекалено дълъг период от време. Между другото, има една психоаналитична гледна точка, сега като ме питаш, ми хрумва, която е свързана точно с децата, които имат нощни събуждания. От този тип събуждания, в които децата не са нито напълно будни, нито напълно заспали. Аз много добре знам, че родителите, които им се случва такова нещо с децата, им знаят за какво говоря. Събуждания, в които детето на практика спи, но не спира да плаче. Това е една от причините, на които се дължи това нещо, е всъщност прекомерната телевизия и липсата на комуникация през деня. Така че това, което може да направят родителите, е да общуват малко повече с детето си, т.е. да изговарят всички онези неща, които го впечатляват през деня, в деня му, за да може да не се случва то да ги преработва пасивно в съня си. Другото, което е много полезно за всички деца, които имат проблеми с съня, а и дори да нямат, то е много полезно за един добър, здрав сън, е играта с вода. Водата е нещото, което изключително много успокоява децата. Тя е много полезна и при агресивни деца, които също имат проблеми с контрола над импулсите. Водата, игрите с вода около 1-2 часа на ден са много препоръчителни. Това е нещо, което много успокоява децата. Не случайно някои деца, например на около 4 годишна възраст, изразяват изключително силно желание да мият чинии. Препоръчва майките да оставят децата да правят това. Тази игра с водата за тях е изключително успокояваща. Тя им възвръща жизнената сила. Тя дори по някакъв особен начин им възвръща увереността и стабилността и спокойствието, за да може мозъка да отпочине. Задължително е къпането на детето около 30 минути. Нали, вечер преди сън. Вечер преди сън. Това е много важно. Има някои родители, които пропускат понякога вечерното къпане или които го правят през вечер. Не препоръчвам това. Всички родители, на които децата им имат проблеми с съня, ако започнат да къпат децата си или просто да ги оставят да си играят в банята, във ваната, нали, да създадат необходимите условия за безопасност и да им дадат на свобода, дори на саме едно дете на 4 години, на 3 години спокойно може да случи това само. Особено 4 годишното дете би трябвало вече да може да се къпе само. Това е важен етап от неговото развитие. И съответно да му дадат възможност. Тоест къпането да не е само единствено начин да ние да отмием, да почистим тялото си. Не е само хигиенна функция. Къпането е и удоволствие. Не случайно. Всичко има своето обяснение. Има толкова много спа центрове и въобще цялата тази концепция за лечение с водата. Така че това е основната ми препоръка към родителите. Да изговарят с детето това, което се случва през деня, да гледат по-малко телевизия децата им и да им дават повече игри с вода. Всякакви игри с вода. И финално, понеже виждам, че голяма част от снимките, които показваме по време на разговора, виждаме спящи деца с някакви играчки, най-често плюшени. За съжаление, обаче виждаме и по-големи деца, които
имат потребност от тези играчки в една по-късна възраст. Тревожно ли е това? Проблем ли е? И как трябва да бъде отстранено деликатно от родителите? О, това е една много голяма тема. По-късната възраст е доста обширно понятие. Аз съм виждала плюшени играчки на задния прозорец на примерно 18-20 годишни момичета в колите им. Mm-hmm. Така че това е една голяма тема, но при всички случаи плюшените играчки са нещо добро за децата. Тоест, те дори наистина помагат малко детето по-леко да премине към съня, особено тези деца, които имат проблеми с заспиването. Дори тези деца, които имат страхове от тъмното. Няма нищо лошо в това. Родителите да им остават светната лампа, нощна лампа обаче, не да остават осветлението изцяло. Също много полезно за такива деца е да си поиграят с майката, не с някой друг, а точно с майката през деня на сляпа баба. Да минат, да обходят всички пространства с затворени очи, да видят, че няма нищо страшно в тъмнината, ти дори можеш да се движиш в тъмнината, можеш дори да играеш в нея, за да може след това символично да пренесат тази сигурност, заспивайки и да я обвържат с сигурността, която майката им дава. Затова е много желателно тези деца да играят на това с майката. Също друго, което може да се направи, е много полезно за децата при по-големите деца, да им се остави хартия, фломастри и да им се каже, когато се събужда след кошмар, не е нужно да ни будиш, но можеш да нарисуваш това, което си сънувал. Това много успокоява децата. И последно, само едно последно нещо казвам, съжалявам. Да, много полезно би било за децата да имат възможността в такива моменти, когато имат нощните си кошмари, също да ги нарисуват. Тоест през деня да нарисуват капан за кошмари с родителя и така да хванат тези кошмари символично. И спирам до тук. Добре, благодаря ти, но ми идват още много въпроси, свързани с темата, така че предлагам наистина да я довършим след една седмица. Благодаря ти, Дими. Моля.